Добре дошъл в програмата 21 дни до здравия и изправен гръб. Поздравявам те за това, че направи този избор, защото твоя здрав и изправен гръб е в основата на твоето щастливо съществуване. Знаеш ли, че ако не обръщаш внимание на стойката си на твоя гръб, това може да доведе до редица неприятни последици за твоето тяло, а оттам и за твоя живот. Така че нека се захващаме за работа. Защото ако не обръщаме внимание, можем да изкривим още повече гърба си. Можем да си предизвикаме херни, протрузии, дискова болест, болка, схващания, изтръпвания. Можем да предизвикаме дори нарушения в функцията на вътрешните органи, белия дроб, храносмилателната система, сърцето. Така че не е нужно да стигаме до там. Затова хайде сега да отидеш близко до стена и да позиционираме тялото. Преди да си близо до стена, преди да се залепим за стената, нека да позиционираме първо краката. Стъпалата ще ги поставим успоредни едно на друго. Но целта ни е външните ръбове да сочат напред, така че това ще предизвика малко по-навътре така да сложиш твоите стъпала. Поставих така, виж дали ти е еднакво усещането за двата крака. Опитай се да разпределиш тежестта. Ако имаш сколиоза или кифоза, т.е. наличие на някакво изкривяване, можеш да усещаш дискомфорт там долу стъпалата. А ако имаш падане на някой от сводовете напречен или надлъжен, също можеш да имаш разлика в двата крака. Усети стъпалата си и премини нагоре към усещането за коленете си. Усети дали еднакво чувстваш коленете си. Защото ако има изкривявания, понякога мускулатурата е различна и така не се придърпват капачките точно както е необходимо. Усети бедрата, дали чувстваш пак еднакво стук. Затвори очи и се опитай да се центрираш. Да намериш центъра на тежестта си и да разпределиш правилно тежестта между двата си крака. Поеми си дълбоко въздух и с издишване отпусни раменете. А сега усети корема си. Усети дали чувстваш коремната стена тонизирана. Отговори си на въпроса кога за последно се погрижи за коремната си мускулатура. Знаеш ли, че тя е в основата на здравия и изправен гръб, в основата на здравия кръст. Затова ще се погрижим и за нея. Усети и седалището си. То е също важно. Ако мускулите на седалището са отпуснати, навярно имаш изкривявания и паднали сводове. Затова ще работим и с мускулите на седалището. Осъзнай гръдния си кош. Осъзнай дали раменете се захлупват малко по-така да отиват напред. Усети дали има разлика в двете ти ръце. Усети врата и раменете. Дали усещаш там дискомфорт, схващане, болка. Може да затвориш очи по този начин, наистина да се свържеш с всяко едно усещане в тялото си. Опитай се да се центрираш вътре в себе си и сега нека заедно се залепим за стената. Допри петите до стената или до лайсната. Долепи пръстци, долепи седалище, долепи си лопатките хубаво, долепи главата. Осъзнай как се чувства тялото ти и обърни внимание на лопатките. Дали еднакво те се долепват до стената. Ако усещаш ръба на едната лопатка повече към стената, а пък другата е така с по-голяма повърхност да я принадлежи към стената, навярно имаш сколиоза. Ако лявата лопатка е с по-голяма повърхност към стената, а пък на дясната усещаш повече ръбчето, най-вероятно имаш тази сколиоза, която е левостранната, която е характерна още през онези ученически години заради писането с дясната ръка, ето така както прави. И
Защото е водеща дясната страна, това е най-честото изкривяване, което се случва. Така че усети, ако имаш това, може да ти е сколиоза на другата страна, ако имаш разлика в лопатките. Ако пък и на двете лопатки усещаш повече ръбовете, а повърхността им цялата е доста по-далеч от стената, най-вероятно става въпрос за кифоза, с която също ще се занимаем и едно по едно ще се погрижим за тялото, за да преминем към по-здравия ти и изправен гръб. Сега усети врата. Дали там имаш усещане за напрежение, за схващане? Дишай дълбоко. Дали повече те боли от ляво или пък от дясно? Позиционирай брадичката успоредно на пода. Осъзнай дали ти е лесно да залепиш тялото си за стената. И обръщам внимание на нещо изключително важно. Колкото по-голямо е разстоянието между ушите и раменете, толкова по-добре е за теб. Когато имаме изкривявания, постата ни е леко така изгърбена, което пък води до отваряне тук на лопатките и до приближаване на рамото към ухото. Така че сега ще търсим усещането за разтягане и удължаване на пространството между ушите и раменете. Едно въженце има отгоре, спуска се и тук сте точно на центъра на главата. И леко ни издърпва. С това усещане за изтегляне нагоре, най-анатомично можеш да изправиш стойката си. Не с това, ето така да се изпъчваме и да се изправяме напред. Така че, хайде да представи си, че има въженце и леко се изтегли. Това усещане търси, когато си пред компютъра, когато ходиш, когато миеш чини, когато се сетиш за въженцето, си го представи, за да можем по уста на гръбначния стълб хубаво да се изправяме нагоре. И така, залепваме се за стената и това въженце ни е изтеглило вече, което малко може да усетиш, че променя дори долепването на лопатките. Отпусни раменете надолу и издължи. Повтарям, максимално дълго, максимално голямо разстояние между ушите и раменете. Теглим главата нагоре, а пък раменете надолу. И нека се захващаме с първото движение. Преди да започнем всяко едно от движенията и от упражненията, може много леко, преди да си пуснеш всяко едно видео, може много леко да раздвижиш тялото си, да го затоплиш. Може малко да потанцуваш, за да може така да го хванем всички стави. Просто малко да раздвижим, да не изведнъж. И така, изпълваме се нагоре, отпускаме. Изпълваме се, отпускаме. И достатъчно. Залепваме се хубаво до стената. Изправяме гърба. Залепваме. Петите, провери хубаво стъпалата дали сочат напред. С външния ръб да сочи напред. Усети правилно разпределена тежестта на тялото и нека да си представим, че държим в ръцете си една табла или пък един поднос. Отваряме настрани и прибираме. Лактите са максимално близо. Започваме още днес да активираме мускулите на гърба. Вдишваме и издишваме. Вдишваме, издишваме. Чувствай гърба си. Вдишваме, издишваме. Вдишваме. Задръж тук и усети кои мускули работят. Знаеш ли, че точно тези мускули трябва да бъдат здрави, за да държат гърба ти изправен. В следващи видеа ще обърнем внимание конкретно на мускулните групи, в какво състояние трябва да бъдат, за да поддържат стойката ти. И сега, тук правиш това движение с разтягането и с стената поне 2 пъти, 3 пъти на ден. 2 пъти е минимума. Можеш да направиш 3 пъти. Отнема ти много малко време. Отваряш, усещаш мускулите, прибираш. Отваряш докъдето можеш, прибираш. Отваряш, прибираш, отваряш, прибираш. Достатъчно 20 такива повторения. След това изпъни ръцете си в страни и затвори очи. И си правиш няколко такива движения, ръцете напред и назад. Напред и назад. Правим една хубава игра на лопатките и активираме мускулите там. И така правиш 20 пак, като един път с длани напред и с длани назад ти е едно. Така че 1, 2, 3, така правиш 20. И още едно последно нещо ти давам. Изпъваш ръцете нагоре,
нагоре, с изпънати крака си. Обаче аз съм с свиче, за да ме хване хубаво камерата, изпъваш ръцете и задържаш. Броиш до 20 и отпускаш. Поне 2 пъти. В следващото видео ще се запознаеш с позициите на тялото ти, които са ти важни в твоето ежедневие, как да стоиш пред компютър, как да ходиш, за да имаш здрава и изправена стойка. Бъди отговорен към това, което правиш и не пропускай видеята, които предстоят. Не отлагай, защото това е за теб. Резултата също е за теб. Благодаря ти, чао и до скоро и хайде 2 пъти поне днес направи тези движения. Чао!